Ние сме завладени от планинското притегляне, обратно на земното. Надолу, а не надолу, а нагоре. Може би това е древният стремеж да се противопоставим на земното притегляне. Блага Димитрова може би описва най-точно тази страст на хората към планината. Всеки път, като през последния инцидент с Владимир Каролев от вчера, си задаваме въпроса, научихме ли законите на природата, къде грешим и какво забравяме. Това сега ще питаме и доцент доктор Александър Шопов от факултета Обществено здраве, здравни грижи и туризъм към Националната спортна академия. Добро утро! Добро утро! Как ще коментирате този последен, сега тревожещ всички случаи от последните дни? Сериозният проблем в планината са обективните опасности, които съществуват. Те са там в планината. Основният проблем е тогава, когато ние допуснем някаква субективна грешка. И всеки инцидент крие такава субективна грешка. Така че грешките там са няколко. Първата и най-така фрапантната грешка е излизането на Каролев сам в планината. Това е основно правило и то не трябва да се нарушава. Няма кой да ви окаже помощ, няма кой да ви наблюдава. Казва, че той е много подготвен и физически. Да. И познава планината. Той е подготвен. Аз съм се срещал с него в планината. Наистина е много подготвен. Но и подготвените, и екипираните не са застраховани в планината. Мал шанс има ли такъв момент? Не бих казал. Беше ли един прекрасен ден? Един прекрасен ден... Аз пак ще повторя. Основният проблем е неговото самостоятелно излизане в планината. Приятелите са му били в друга част на планината. Те не са заедно. Той качва един клип, когато е навръх Тодорка, има друго момче, което то не е с него. И втория сериозен проблем е така, лошата преценка, че в тази ранна утрин на този западен склон снега е безкрайно твърд. Западните склонове се огряват от слънцето някъде по обяд. Вероятно той използва възможността на пистите, съоръженията работеха за националния отбор и беше така достъпно да се ползват. И така не знам нещата в детайли, но тази възможност за ранно излизане в планината грешната е посоката, в която той се пуска. Западният склон е бил безкрайно твърд. Едно неволно падане. Дори технически да сме така много добри. Едно неволно падане води до сериозно плъзгане по склона. При тази структура на снега, толкова твърда структура в тези ранни часове. Приблизително се смята, че около 400 метра е било... И толкова е дължината на склона. Той е слезъл в основата, вероятно. Това обаче се случва за пореден път в годината, в която на Марс имаме пилотиран полет с дрон. Ние в България, единствената страна в Европейския съюз, която нямаме медицински хеликоптери, и това отново е тема. Това е една много актуална тема. Вероятно, ние сме единствената държава в Европейския съюз, която няма спасяване по въздух. Тук от няколко репортажа и така информацията, която получаваме, румънците отидоха толкова напред, дори така с техни поданици, когато стане едно нещастие в България, те пристигат с хеликоптера, за да окажат помощ. Това е много сериозен проблем и то е на дневен ред и колкото по-рано това се случи, това ще бъде едно много сериозно предимство за всички инциденти в планината, за дори една... акция, която е само търсене. Локализирането на Каролев е било сериозен проблем. Нали? Там няма обхват, той е сам, няма кой да подаде сигнал. Търсене на тъмно, те го откриват след полунощ. В конкретния случай там са имали достъп планинските спасители. Но хеликоптера е на дневен ред. И го носят... Хеликоптерите. Хеликоптерите, да, то не може да бъде пак един, защото при два инцидента пак сме в патова ситуация. При повече хора, инцидент с повече хора. Хеликоптерът е ограничен по отношение на транспорта на пострадалите. Запознати сте алпинист в много други страни. Как стоят нещата? Трябва ли наистина държавата да има такъв медицински хеликоптер или застраховките и застрахователните дружества с правилната практика? Моето мнение е, че това е основният инициатор трябва да е държавата.
Имаше в България един хеликоптер на застрахователи, който явно там нещата не... нямаше как да се дотират или основно те се беха насочили повече и към, а това е също много важно, към транспортните инциденти. Един бърз достъп до Кричи, до където и да е станал инцидента и транспорт на пострадалите е от особена важност, но там нещата не се развиха. Така че държавата е институцията, която трябва да обърне внимание на този сериозен проблем. Колко струва едно планинско спасяване? Колко души са ангажирани и каква е опасността за тях? Много хора са ангажирани. Там е една такава структура, която са щатни доброволци. Те са много съотдайни хора. Това е една доста работеща структура в България. Аз не знам в конкретния случай с колко човека е била акцията, но се ангажират много хора. Опасността е сериозна. Опасността е сериозна за хората, които участват в акцията. 4 часа го носят на ръце. Да. В някои от случаите, като на картала, опасност от вторична лавина. Те работят на терен, а е възможно склона отново да падне лавина. Сериозен е проблема. Сериозен е проблема и така без хеликоптер ще сме доста уязвими в планината. Заговори се сега усилено, каза, че около 20 милиона ще струва такъв хеликоптер. Може би наистина по трудния начин в България се случат тези неща. Какво обаче трябва да знаем ние, туристите, хората, любителите на планината Пирин през пролетта? Каква е тази планина? Планината по принцип е агресивна среда за хората, които нали, непрофесионално излизат в планината. В тази част на сезона най-специфичното е големия температурен диапазон. В ранните сутрешни часове, когато е най-ниска температурата, те са все още отрицателни и дълъг период от време минималните температури са отрицателни, максималните са положителни. Това променя структурата на снега. От друга страна, така, нашето ежедневие предполага, че тръгвайки в планината, ние няма да сме достатъчно добре подготвени. В смисъл, какви са там температурите, каква е метеорологичната прогноза, имаме ли застраховка, планинска застраховка. Това, което сме предвидели да правим в планината, максимално осигурени ли сме по отношение на тази безопасност? Карането извън пистово предполага лавинен уред, лопата, сонда, протектори по тялото, заредена батерия на телефона, за да можем, за жалост той не е имал обхват, да подадем сигнал. Така че това са основните неща. Заговори се в последно време за тези модерни технологии, в които да споделяме къде точно се намира дарен телефон. Това може ли да улесни и да ориентира една спасителна акция? О, да, в момента има приложение, което веднага ни локализира. Въпросът е, че в планината нямаме покритие. На много голяма част от планината телефона няма покритие. Иначе това е вариант да подадем сигнал и да бъдем локализирани много по-бързо и по-лесно. Коя е камбанката, която трябва постоянно да чуват хората, които сега искат да тръгват към планината, идват добри слънчеви дни, бяхме затворени много дълго време, да. Хората наистина жадуват за планината. Какво трябва да помнят като най-важно? И респект от планината, първото. И второто, сериозни познания. Много сериозна теоретична подготовка за опасностите, предпазването, метеорологичната прогноза, специфичния климат на планината и метеорология. Уважението към планината, това ли е наистина ключовото нещо, което може да е изиграл някаква шега? Еми, в конкретния случай, това е грешната преценка, грешното решение да тръгне сам.
Като сменяме сега сезоните, като излизаме навън, по-дебело облечени или умерено облечени, това какво трябва да знаят хората в тази посока? Подходящо облечени. Подходящо облечени. В момента имаме много информация за така метеорологичната обстановка. Наши чужди сайтове, ние можем да разберем каква е температурата на 2000 метра, зоната в която отиваме, какъв е вятъра, посока на вятъра. Ние сме наясно с посоките, слънчевото греене, температурите. Така че трябва да вземем правилното решение. Трябва ли всъщност да тръгваме сами? Има доста планински водачи. Дори последната година се разрази така конфликт, казус между лицензираните такива и просто така самозванците, които твърдят, че познават даденото място. Трябва ли наистина да тръгнем сами или да се ориентираме и да имаме планински водачи? Ние вървиме към тази посока. Има национален регистър на планинските водачи. Това са хората, дипломираните хора, можещите хора, които де-факто трябва да им се доверяваме. За жалост, като във всяка една дейност в България присъстват и такива, които на практика нямат този ценз и все още водят в планината. И това е много рисково, така че съветвам хората, които така нямат достатъчно опит. Това е най-сигурното пребиваване в планината. С експерта, този, който там се чувства в свои води. Да се обръщат само към лицензирани планински водачи. Каролев съм го срещал с планински водач на Тевно езеро. Не, че той не може да отиде там сам, той е достатъчно опитен, но някой път това е един вид, една презастраховка, една възможност да контактуваме с един професионалист в планината. Как той се движи, какви решения взема. Това също от една страна пребиваването с него и сигурността е окей. Но да съжителстваш с планинския водач 2-3 дни, зависи каква е проявата, също е едно много сериозно предимство. Как е облечен, как е екипиран, какво му отношението, кога тръгва, какво е темпото, кога спира да почива. Въобще това е така една възможност за обогатяване на познанието за планината. Загубихме човек март месец. Сноубордист отново, знаете, много тежка акция, така и неуспешна. Сноубордист отново. Каролев е карал Сплит. Сплитборд. Може ли в тази посока да се мисли дали това са опасни съоръжения всъщност? Не са опасни съоръжения, но технологично, за разлика от ските, които при определено напрежение се освобождават и едно така свободно тяло от такива допълнителни лостове доста по-добре се чувства при едно падане. В смисъл имаме повече възможности. Докато при сноуборда и сплитборда ние сме така обвързани към съоръжението, на което се парзаляме и то няма шанс да се освободи. Така че неговото падане по склона е било с сплитборда на краката и вероятно част от травмите ще се дължат и на това. Нека да кажем хората, които не знаят, какво точно представлява този сплитборд. Това е една дъска, такава каквато е на сноуборда, която има възможност по дължина да се раздели на две. Монтират се едни специални колани и той може да се придвижва по склона, срещу склона, да се придвижва в планината. Когато има подходящ терен за спускане, той се членява двете части на сплитборда и образно казано, подобно на техниката на сноуборд, той се пуска по склона. По-съвременен вариант на сноуборда. Това са нещо като снегоходки и сноуборд в едно. Да, да. Но при снегоходките и на слизане вървиме пеша, нали, в двете посоки, докато тук се осъществява спускане. Това е модерната джаджа за туринг. Модерна е така последната такава тенденция в туринга. На какво учите, на какви принципи учите вашите студенти? Нашите студенти са облагодетелствани от това, че те провеждат един бакалавърски курс на обучение 4 години. Те имат много практики, имат много теория.
но пък от друга страна те ги подготвяме точно за такава дейност след техното дипломиране, реализация в тази среда. Така че... Какви са уроците сега пред едни такива инциденти, пред една следваща лекция, коментирате ли ги? Ми коментираме, винаги трябва да свързваме с тези случаи теорията, защото те са показателни. Това се случва, това не е нещо инцидентно. За жалост, когато е възможно да се предотвратят, то това е цялата идея да ги споменаваме. Къде са грешките, защо са допуснати, да не ги допускаме. Иначе нещата по света стават. Последите новините във Франция, в Савой, две лавини, 7 човека в рамките на един ден. Няма да връщам отново темата с хеликоптера, защото наистина, ако стане подобен инцидент с повече хора, това изглежда наистина като абсолютно мисия невъзможна. Да извадим обаче от така експертното качване на планината и да се насочим малко към любителите, които наистина сега при първите зелени стръкчета и треви ще се втурнат към всички екопътеки. Няколко съвета за тях. Какво да не забравят със сигурност? Така, познанието за планината е от нулева до експертна. Когато не сме запознати, ние се респектираме. Не знаеме все още нищо, респектирани сме от планината и сме много предпазливи. Когато придобиваме някакъв опит, но все още не сме стигнали високото експертното ниво, това е най-опасната зона. Знаеме малко, наценяваме възможностите, подценяваме риска и вече тогава са така грешните решения и предпоставките за инциденти. Така че съветвам тези хора да първоначално да добият опита в гористия пояс на планината. Това е в рамките до 2000 метра на нашата географска ширина. Там е безопасната зона. В гората вятър е по-слаб, видимостта е по-добра, защитени сме, можем да се скрием. По-агресивната среда, това е над гористия пояс. Там трябва много внимателно да подходим и да натрупаме опит, за да така се чувстваме комфортно. В противен случай, въпреки че планината е много красива, там нещата се случват много динамично, много специфичен е климата и метеорологията и има голяма опасност да допуснем сериозни грешки. Знаците по тези туристически пътеки, които да... Маркировката, която да ни прави бдителни? Маркировката е една съвсем друга тема. България може би е шампион в света по маркирани маршрути. Около 37 000 км маркирани маршрути има в България. Така че социалният туризъм ни е развит. Това е от предишния социално-икономически строй на развитие на държавата, но от гледна точка на маркировката ние сме окей. Но маркировката има и друга страна. Това е, че тя не води до така... сериозни познания. Ние следваме и ако можем само да следваме маркировката при една по-критична ситуация, много вероятно ще допуснем грешки, ще се загубиме. Трябва да подкрепим маркировката с топографската карта, с възможностите да определяме посоките, да се движиме по азимут, да имаме повече познания за планината. Повече познание за планината, което обаче не трябва да подценяваме всичко, което може да ни изненада тя. Доцент доктор Александър Шопов, обществено здраве, факултета обществено здраве, здравни грижи и туризъм от Националната спортна академия, с коментари за опита, от който имаме нужда, за да се качим в планината и респекта, който трябва да имаме към самата планината.